Съединените американски щати ще видим самолетите през крив макарон. Знаете ли колко струва една ракетка? Отворете Уикипедия. Благодаря, господин председателстващ. Господин Гечев, аз продължавам оттам, където вие свършихте, защото съм абсолютно съгласен с всичко, което вие казахте. Искам само обаче да добавя нещо извън това, което беше споменато. Цената, която вие коментирате за ракетите, е 380 хиляди според Уикипедия. Според договора сегашния, който обаче трябва да се гласува, цената е 536 хиляди. А цената, на която сме ги купили, първите 12, е 670 хиляди. 670 хиляди са купени ракетите, първите 12. Тези, които сега в момента ще получим, американската страна ги оценила по-евтино. На 536 хиляди. А още веднъж повтарям, цената, която беше споделена от господин Гечев и която действително така в Уикипедия стои като информация, 380 хиляди. Сега, големият въпрос е обаче в следното нещо. Всичко беше точно така. Ще има ли обаче смелост българското правителство сега да постави въпроса пред американската страна, нашите така наречени партньори, съюзници или както там им казваме на евроатлантическите господари, ще има ли смелост българското правителство това, което каза българският народен представител, да го каже и пред нашите така наречени съюзници? Защото всичко е точно така. Всичко е точно така, както беше казано. Договорът е неизгоден, той е лобистки, в него има включена и цена за откуп на тогавашния кабинет, има включена и комисионна, има включено всичко. Защо сега, след като има ново управление, този въпрос не е поставен и не се поставя? Тук е лесно сега да излезем и да скочим на ГЕРБ. Няма проблем. Какво правим обаче с тези, от които най-вече зависи? Американците, защото в тях е хляба, в тях е ножа. Въпросът тук не е вече да бъде вътрешно политическия дебат, защото така или иначе злото е сторено. Парите са дадени. И американците казват, че ще ги получим евентуално през 2030 година самолетите. Има ли воля българското правителство, желание най-вече, кураж, както искате го наречете, да застане и да каже всичко това, което вече веднъж беше казано, на американската страна? Има ли желание и воля българското правителство да каже, напомни на американците, че освен всичко друго са им дали 4 бази безплатно, което е абсолютен прецедент в света. Няма друг такъв случай, проверявали сме. Повече от 130 американски бази в света има, нито една от тях не е дадена безплатно. Някъде се дава бартер, примерно да кажем, военна техника вместо заплащане в кеш, навсякъде американците си плащат. Повече, по-малко, знаете ли, дори плащат на Куба, на Фидел Кастро плащат за Гуантанамо. Символична е сумата, някъде от порядъка на 100-200 долара, защото сделката с Куба е сключена през 1898 година, още важи. Но дори и на Фидел Кастро плащат. Плаща хаде, той Фидел Кастро отдавна не е жив. На Куба плащат, на нас не, обаче. Ето това е безкрайно унизително. Унизително за нас като българи. И всичко това, което беше казано, което още веднъж повтарям и ние подкрепяме, трябва да се казва не тук на тях, трябва да се казва на тези, които в момента трябва да изпълнят договора. И да се искат, да не използвам думата репарации, че не сме в позицията да го искаме това нещо, но да се искат компенсации за България. И то не три ракети. На това, при това на цена пак завишена. А да се иска много повече. Благодаря, господин Костадинов. Thank you.